Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми гости! Гласувах против, защото нито мандатоносителят, нито този дебат ме убедиха, че това ще бъде правителство на стабилността. Най-големият проблем на българските граждани днес е бедността. 50% около тях живеят около линията на бедността. Какво ще стабилизира това правителство с тази програмна декларация и с този състав? Бедността ли? Не желая да гласувам за кабинет на стабилната бедност. Гласувах против, защото не желая да гласувам за лъжа. Щеше да бъде по-почтено, ако това беше дясноцентристко правителство. Но то даже не е такова. Това е правителство на властта. Кабинет на властта на всяка цена, заради самата власт. Виждаме в новия кабинет нашите бивши колеги от АБВ, за които отдавна твърдим, че работят в услуга на ГЕРБ. Ето сега се убедихме със собствените си очи. И те са подредени там, в коалицията на властта, без принципи, заради самата власт. Да, не беше приятно през последната една година граждани да протестират срещу правителството, излъчено с нашия мандат. Но аз поне стоях пред тях с лицето си. А вие, уважаеми реформатори, ги предадохте. Вие ги излъгахте, заставайки редом до тези, които атакувахте и забравяйки предизборните си ангажименти. Затова гласувах против коалицията на властта, против коалиция без принципи заради самата власт, против правителството на държавата.